Fakti që po e huton e gjithë opinionin është ajo që as shpejt ka ndodhur shpërthimi, pa mundësi që të reagojnë udhëtarët. Pyetje së gazetarve bulgar deri te Diana Rusinova nga Qendra Evropiane për Politikë Transportuese, e cila ka qenë në vendin e ngjarjes, pse ka shumë viktima, ajo ju përgjigj. Ne можем да си обясним защо толкова бързо изгоряло, подозираме, че е превозвал някакъв товар лесно запалим. Чуха се версии за някакви туби с бензин, с дизел, не мога да кажа с какво. Най-вероятно това е било катализатор, който е вратите ускорил... били ли са блокирани на автобуса? Големия проблем е бил, че при втория удар, при втората мантинела, тя е блокирала задната врата. А предната част на автобуса вече е горяла и хората общо взето не има откъде да излязат. Тоест, те са се опитали да излязат през задната врата, но не са успели. Явно пожара много бързо се е развил, защото вратата е била блокирана от мантинела. Контрабанде бензина с лир турке пър Македонин е вериот. Ка шкактуар зярин на автобус де вдекин е 25 персонаве на автострадан Струма. Аш версиони кръесори авторитетеве булгаре пър тъ цилен шкруайн медиате атешме. Shërbimet për blicin bulgar zbulojnë se autobuzët para se të hynë në Bulgari, ndalen në pompat e benzinit në Turqi, para pikës kufitare kapiten Andreov, atje mbushin derivat dizel në rezervuarët legal, ndërsa benzinën në fuqit në bagash. Според българските служби, цитирани от сайта Epicenter, горивото се разпределя контрабандно за България, за Сърбия и за Северна Македония, вероятно и за други държави. Но в България от години има практика да се правят такива контрабандни дейности, не само с горива. При нас това си е 30 годишен проблем на прехода, който има в България, така че не е новина за нас. Говори се за последните 6 месеца, пак цитирам сайта Epicenter. Но, вероятно, всичко това е започнало при понижаването на цените на горивата в съседна Турция, тъй като се оказва, че там литър гориво е два пъти и повече, от два пъти по-ниска цена, отколкото в България, в Македония и в Сърбия, съответно. Туристически автобуси не само от Северна Македония, Сърбия и България, но и от други държави в багажните отделения, които са в предната част на автобуса, имат резервуари за такъв вид гориво, туби, които пренасят, тъй като в България има, сега има информация в социалните мрежи, че туристически автобуси, които минават по пътя София, Благоевград или Кулата, спират малко преди Перник под мостовете, слизат от магистралата, спират и автомобили ги очакват долу. И... Си пас шкримеве тъм медиаве булгаре. Tre autobuzet e tjerë të Besatrans nuk janë kthyer për të ndihmuar, me qëllim që të mos zbulohet se edhe ata transportojnë derivat me kontraband. Kanë shpejtuar për të shkarkuar derivatin në territorin e Maqedonisë së Veriut. Bogërskite medi zadavat vëprosë zështo niku të autobuzet e në se e vërnau, kogato e stanova tragedijeta, zështo niku ne utisho dhe pomogne në svojte së graždani. От автобусите, те са пътували заедно в крайна сметка, не са били отделно. През цялото време и в едната посока и в другата те са пътували като ескортни возила. Më 23 nëntor 2021, 1 liter A95 në Turqi është shitur për 8.46 lira turke, përkatësisht 36 denar Maqedonas. Version tjetër se ka pasur një sasi të madhe mjetesh pirotehnike në Gepek.